Следващото появяване на описание за сирена е в списанията и в периодичния печат. Някъде около 1890 година започват да се пишат статии за производство на сирени. И вече професионално написаните книги от 903 на Картунов, които в подробности описват бяло саламурено сирене и колумбско сирене, които по това време заедно с кашкавала са били най-разпространените сирена в България. По-късно вече професионалните трудове на Димов и на Кантарджиев са доста дебели книги, в които много сериозно е описана самата технология. Как да направим сирене с шафран, как да прибавим към него различни билки и други продукти. И те всъщност вече ни оставят в наследство целите технологии на сирената.